Разговаряме с Владислав Мисък, юноша на Левски. Дни преди дербито с ЦСКА, първо те попитам как си, как се чувстваш, някакви здравословни проблеми имаш ли? Не, нямам. Добре се чувствам. Всичко е наред. Ти може би осъществи една от мечтите на всички юноши, които са тук, които тренират тук на Герена. Дебютира с синята фанелка. Какво беше чувството да играеш за първи отбор? Ами чувството беше страхотно. Беше ми първи матч. Много се радвам и че спечелихме този матч. Успя също така да отбележиш гол. Да, много се радвам за гола, но лошо, че загубихме матча. А какво е чувството, когато излезеш на терена и видиш публиката и скандира името да ти ръкопляска при смяна? Ами, страхотно е. Страхотно е чувството. Кой най-много ти помогна за интеграцията в първия състав? Ами, всички ми помогнаха. От треньори до футболисти, масажисти, всичко. Всеки. Някой конкретен има ли? Не. Целият отбор? Да. Добре, много се говори тук, че има разделение в съблеканата на българи и чужденци, нещо такова. Всъщност, има ли нещо истина в това? Не. Няма нищо такова. А чужденците как се отнасят към вас, моите? Като със всеки друг. Нормално? Да. В моментата ситуация в отбора, защо така не се получава, Левски не играе добър футбол, не може да побеждава? Ами, спечелихме първите три матча, след като беше сменен старши треньора. Тръгнахме добре, но след това с тези две загуби сега нали, пак не са както трябва работите, но мисля, че за матча с ЦСКА ще се дигнем. Казваш, че след като сменихте треньора, почвате да побеждавате. Всъщност какво промени Елин Топозаков с неговото идване? Каква е разликата между него и Тони Здравков? Ами аз при Тони Здравков бях много малко и не мога да кажа нали, какво беше при него. Влизаме в 100 годишната на Левски. Жалко е, защото все пак се прави век, откакто го има този клуб и е жалко, че сме на това място в момента. Мисля, че не приляга на клуб като Левски да е на 5-6 място. Предстои едно дерби с ЦСКА сега в понеделник. Ти си ги побеждал доста пъти, макар и при юношите. Ще успее ли Левски да се вдигне за този матч? Ами мисля, че ще ги бием, да. Имате сили? Да. Можем да кажем обаче, че ЦСКА излиза като фаворит в тази среща. Ти съгласен ли си с такова мнение? Фаворити в такова дерби няма според мен. Който повече желая, той ще спечели матча и мисля, че това ще е Левски. Може да го обещаеш на публиката, така ли? Ми, да. Левски ще победи. Да, така мисля. С какво Левски може да изненада ЦСКА в матча в понеделник? Ами не мисля, че има нещо, с което може някой да излъже другия, освен с хъст, с желание и с борба. Ако заложат на вас моите в този матч, всъщност очакваш ли да заложите отново Елин Топозаков на вас в дербито? Не мога да кажа такова нещо. Ако играете, ще се хвърлите всичките ви, предполагам? Абсолютно да. От лятото се очаква Георги Иванов, Гонзо да дойде на Герена. Вие, футболистите, коментирате ли си съблекалната подобна тема? Ами не, в момента мислим само как Левски да побеждава и да трупа точки, ако може да влезем в тройката. Такава цел всъщност поставена ли пред вас? Не. Нямате цел евротурнири? Ми нямаме. Матч за матч пък каквото стане.